Силвестър Швец. Има ли нещо, де трябва да знам, че има? Искам да знам защо ви е изчупено огледалото. Изчупено ли е наистина? Арестуван сте, имате право да замълчите. Всичко, което кажете, може да се използва срещу вас съда. Да ги жигосни ли са? Мъжки, женски. Ало, играчи, какво сте? Днес ще сме митничари и ще убиваме мечтите на хората, които искат да влязат в майката родина. За първи път ще играят тази игра, обаче аз съм топ. А тук трябва да си гледаме задачите. Какво е забранено да влиза? Граждани от Акаристан трябва да имат. Тези, които имат АДЛ, са забранени, няма да влизат в държавата. България. Има някакви престъпници. Търсим. Оберанков, който е избягал. Давай, влизай! Следващия! Пускай го! То как се казва, аз не се познавам с това. С него да има. Новик! Новик, пускай го! Здравейте, господине, документи за проверка. Моля ви, слезте от превозното средство. Направете няколко крачки. Много грозен пуловер. Майк ти ли го уши? Дай с документите. Дай ги тук, тия документи. Така. Игнат Славчук, ти ли си? От Акаристан. Я да видим твоят номер. Добре. Нямаш АД, нито Л. Славчук. Игнат Славчук. Я имам паспорта. Добре. Валидна ти е до 7 май 79-та. Имаш още 8 дена. Какво превозваш тук? Я да видим. Моето малко пате. Много стока. Он си грозен с шапка. Господин, ще махнем всичко, за да го преброим. Всичко ще трябва да бъде прегледано. Нещо, от което има да се притеснявам, тук има ли? Нещо остро да си набуда ръцете. Митак. Това митака ли е? Максимов. Митака. Митак, ставай да броим. Така, печки. То се пренася целия. Я да отворим, няма нищо вътре. Една туалет начиня, само да видим, мога да си скрил нещо вътре. Митак, май всичко е готово. Един сапун, 9 цимента. Айде, заповядайте, господине. Приятно изкарване тук в майка родина. Дано да изкарате много пари. Заповядайте обратно в автомобила и прави път. А бокуче. Следващия! Айде! Ето наше вилбарт на контрола. Тихо бе, Юри. Така, о, господине! Спукана ви е гумата. Я слизи веднага от колата. Слизи, слизи. Та гума. Какво мислиш за нея? Къде отиваш? Той бе. Какво мислиш за тая гума? Май баща ти си спукал гумата преди 25 години, а? Опа, още една гума. И как караш тая кола с... Това пловер е грозен. Дай с документите. Дай ги тук тия документи. Така. А. Господин, вие нямате лична карта. А, имате. Шегувам се. О, вътре има две прасета. Така ли, я да видим тия прасенца. Да ги жигосни ли са? Мъжки, женски, гришковци. Сладички са тия прасенца. Ще ги продаваме, а? Няма проблеми за сега. Само спуканите гуми ще трябва да видим как ще ги действаме. Чай да ви какво пиш. Damage control. Не е причина. Добре, щом не е причина, господине. Заповядайте обратно във вашия автомобил. Приет сте в нашата република. С двете прасета. Честити прасета. Тия две гуми ги управете там. Карате наляво. Има ни сервиз. Автоконтрол. И живи здрави. Айде. Следващия. Е! Чакай! Опна, ето ваш лад. Защо? То, защо трябва да бъде върнат? Защо трябва да бъде върнат това? Не ме интересува. Господин е слезте от автомобила. Много цимент имате. Така, искам хубаво да огледам тук. Жабка, мапка. Вашия автомобил изглежда в добро състояние. Ще ви помоля за документите. Или от Сабик Сараща? Необходимо е. Необходимо е, естествено. Глупак. Садан. Воденич. Дял ти да не е бил воденичка. Гледа, всичко е наред. Я да видим колко тежи това. 2008. Опа, господине! Много ти тежи!
Бусчето? Май, нещо. А? Цимент. Всички искате цимент. Добре, връщай ми так. Връщай всичко, ела тука, бе. Господин, къв беше? Воденичков. Кво ще правим сега с тия кила? Вача да чли що? Ма не ми вика какво толкова. Връщай се. Връщай се, къде си дошъл. Да не си се върнал. Няма да правя грешката с предишния. Да те пусна. Затвори си това. Моля му посочи среден пръст. Господине, не ви ли е срам? Но женска кола. Дайте документите. Така. Що сте тук? Опа! О, чакай! О-о! Господине, прозорците ми май са счупени. Силвестър Швец! Има ли нещо, де трябва да знам, че има? Искам да знам защо ви е счупено огледалото. Изчупено ли е наистина? Я слезте от автомобила, господине. Чакай, що ми свърши? Свърши ми работното време, господине, заповядайте, не ме интересува. Връщате се, приятелите, айде, свърши ми работното време, казаха ми, че свърши работното време, айде, живи здрави, айде. Мали, губихаме толкова пари. А Каристан ни очаква, има ли нещо ново? Опа! Тоа! Плешивец го търсим. Нещо ново има ли? Търсим зелен автомобил с боя. Това е зелен автомобил. Заповядайте, господине, добро утро! Идвай! Дай. Така, първо гледаме номера. Господин Анонс, сте грозен, с това мустак. Фен на молец. Моля ви следвайте от автомобила. И прическата ви е грозна. Дайте си документ. Дай ги тия документ. Така... Севда. Севда не е ли женско име? Господине. Ако разбера, че нещо се случва, ще ви намеря и ще ви спукам главата. Приятен път! Следващия! Пак не си затвори вратата тоя, пак. Добре, топа сега защо? Няма значение, ние сме подкупничени. Опа! Господине, чакъл ли носите? Не ми викай Лайнара, дай си документите. Какво ми викаш Лайнара? Така, господине. Носите... въглища. Така. Иракли Багдас. Е, сега ще проверим всичко. 17 декември. Добре. Я да видим колко кила тежи това. Добре. Дали не криете нещо тук? Във въглищата. Слезте от колата веднага! Отликсо, атма виходу. Слизай. Завърти се. Искам хубаво да го гледам. Господине. Арестуван сте, имате право да замълчите. Всичко, което кажете, може да се използва срещу вас съда. Мислиш, че нямаше да те хвана, нали? Мислиш, че тоя мустак, тая брада не е разпознаваема. Чай, че не те виждам. Така ли мислиш? Глупако! Аз съм най-доброто ченге в България. Кой знае какво е вкрил. Скрил в това. Ми так. Чисти. Добре, свършена работа. Хванахме престъпник. Добър ден е днес. Продължаваме напред. Идвай с тази жигулка. Извинявайте за забавянето, тук трябваше един престъпник да хванем. Така... Господин, счупен ви е прозорец. Не може да слезете от автомобила. И да си дадете веднага документите. Приличате, знаете ли, че приличате на жокера? Това жокера, ето, прави фокуси. Дайте си документите. Така, господин Амиро Кава. Изглежда всичко е наред. Добре, господин, искам само да ги разгледам тия туалетни. Ще разгледам и в автомобила, ако има нещо. Имам само туалетните.
Господин Амир, обичаш ли да пушиш? Обичаш ли да пушиш, а? Виж ли дърпаш фаса, турист? Знаеш, България, какви хубави цигари има. Господине, какво е това? Подкуп ли ни предлагаш, бе? Колко? 350. За толкова евтин ли ме мислиш? За толкова евтин ли ме мислиш? Следващия! Нямаше нищо на момчето. Всичко беше наред с него. Нямаше нищо нередно при него. Така, господине, господине. А тай ти вариш у командиру. Виждам, че сте от Плевен. Обаче, че ви помоля да слезете от автомобила веднага. Wanted Oberankov gang member who escaped. Дайте само документчетата, господине. Господин, господин. Какво ме гледате с това мустак? Елис. Елис? Нещо не е наред тук. Защо тук пише Елос? Това, че си от Плевен, нищо не означава. Имаш всякакви нередности, господине. Трябва да ви отворим тук багажа, за да видим някакви неща. Опа! И то обича да пуши. Кво е това, господине? В автомобила ви има още някакви неща, не знам как да ги отворя. Господин, ще трябва да ви арестувам. Тия цигари. И не си се върнал тук. И си престъпник. Ми так, разчисти обекта. Свършихме с деня. Чисти. Хванахме престъпник. Кой от двамата престъпници? Аха. Той дед Кардек, боя още не сме го хванали. Къде може да взема нож и пистолет? Къде да ме повишат да имам пистолет? Чете в коментарите къде може да взема нож. Или трябва да мине някакво време. Следващия път ще продължим с още. Кажете дали ви е харесало. Дали харесате комисар Стефанов. И кажете как си взема пистолет и нож, за да ги убивам. Следващия път продължаваме. Айде.